Има жени, които носят в себе си нещо, за което дори не подозират. Вътрешен процес, толкова тих и толкова дълбок, че дори най-близките хора около тях не го забелязват. Карл Юнг е описвал този процес като момент, в който психиката започва да се преподрежда отвътре, без разрешение, без предупреждение, без логическо обяснение. Това не е промяна, която се случва в резултат на решение. Това е промяна, която се случва, защото душата вече е надживяла формата, в която е била затворена. И преди тази промяна да стане видима за света, тялото и умът на жената вече изпращат сигнали, 7 конкретни признака, които повечето хора объркват с криза, с умора, с объркване. Но те не са нищо от тези неща. Те са нещо коренно различно. Помисли за момент върху нещо, което вероятно никога не си формулирала на глас. Имало ли е период в живота ти, в който си се чувствала отдалечена от всичко, което преди ти е давало смисъл, не защото е спряло да съществува, а защото ти вече не си била същата жена, която го е избрала? Юнг е казвал, че когато несъзнаваното започне да се движи към повърхността, първото нещо, което се разпада, е илюзията за стабилност. Не защото животът наистина се срутва, а защото вътрешният ти свят вече не може да се побере в старите граници. Това е усещане, което не се обяснява лесно, но се разпознава мигновено, като вълна, която идва не отвън, а от най-скритата точка вътре в теб. Това, което предстои да чуеш, не е поредният списък от съвети. Не е мотивационна реч. Не е опит да ти се каже какво да правиш. Това е нещо съвсем различно. Опит да ти се покаже какво вече се случва в теб, без да го разбираш напълно. Юнг е прекарал десетилетия, изучавайки жени, които са преминавали през този вътрешен праг. Жени, които са се чувствали изгубени точно преди да открият нещо фундаментално за себе си. И той е открил, че тези жени не са били слаби. Не са били объркани. Те са били в процес на вътрешно прераждане, което изисква определен вид самота, определен вид болка и определен вид тишина, които светът рядко разпознава като сила. Има нещо тревожно красиво в това, което се случва с жена, която стои на прага на вътрешна трансформация. Тя не знае на къде отива. Не знае какво точно се променя, но усеща, с цялото си тяло, с цялата си интуиция, че нещо вътре в нея вече не принадлежи на стария свят. Юнг е описвал това като срещата сянката. Момента, в който жената спира да бяга от частите на себе си, които е криела с години, и започва да ги гледа право в очите. Не с решимост, не с план, а с онова тихо, почти свещено приемане, което идва, когато нямаш друг избор освен да бъдеш честна със себе си. Ако нещо от казаното досега те е накарало да спреш за секунда, не за да се съгласиш или да отхвърлиш, а просто да усетиш, тогава вероятно тези 7 признака вече живеят в теб. И ако е така, това не е случайност. Юнг никога не е вярвал в случайности, когато става дума за вътрешния живот на човека. Той е вярвал, че когато нещо ни привлича с такава тиха сила, то е защото несъзнаваното вече е готово да разкрие нещо, което съзнателният ум все още не може да формулира. Това, което следва, може да промени начина, по който разбираш себе си. Не защото ще ти даде нови отговори, а защото ще ти покаже въпросите, които винаги си носила вътре в себе си, но никога не си имала смелостта да зададеш. Преди да навлезем в тези 7 признака, искам да спомена нещо, което може да има дълбок смисъл за теб. Ако усещаш, че думите в това видео докосват нещо истинско вътре в теб, нещо, което отдавна чака да бъде видяно, тогава съществува едно 30-дневно ръководство, създадено по учението на Карл Юнг, което превръща именно тази вътрешна болка в сила, в мъдрост и в ново разбиране за себе си. Няма да ти разкажа всичко за него сега, но знай, че съществува нещо по-дълбоко от това видео, нещо, което чака точно в правилния момент. Ще чуеш повече за него след малко. Първият признак,
който Юнг би разпознал мигновено, е моментът, в който жената спира да се нуждае от външно потвърждение за собствената си стойност. Това не е решение, взето с ума. Това не е философска позиция, приета след прочитане на книга. Това е вътрешно преместване. Сякаш нещо в самата структура на психиката се размести и тя просто усеща, че гласовете отвън вече нямат същата тежест. Юнг е описвал персоната като маската, която човек носи пред света. Ролята, която играе, за да бъде приет, обичан, невидим в своята различност. И когато тази маска започне да се чупи, не защото някой е свалил, а защото лицето зад нея е пораснало отвъд нея, тогава нещо фундаментално се променя. Жената, която преминава през този процес, не обявява на света какво се случва. Тя не публикува манифести, не влиза в конфликти, за да докаже независимостта си. Промяната е далеч по-тиха и далеч по-дълбока от всичко, което може да се покаже на повърхността. Тя просто забелязва, че определени разговори вече не я хранят. Определени одобрения вече не я успокояват. Определени комплименти вече не запълват дупката, която преди са прикривали. Юнг е казвал, че истинската индивидуация започва точно когато човек престане да живее за отражението си в очите на другите и започне да живее от собствения си вътрешен център. Но този процес не е безболезнен. Когато жената спре да търси одобрение, тя не се освобождава мигновено. Тя минава през период на тиха, почти неуловима самота, не защото е сама, а защото за първи път усеща колко много от връзките в живота и са били построени върху нуждата да бъде приета, а не върху истинска близост. Това е разкритие, което боли. Боли, защото е истинско. И Юнг е знаел, че истината за собствената ни психика никога не идва като утеха. Тя идва като нож, който разсича илюзиите, които сме приели за реалност. Има нещо парадоксално в този първи признак. Отвън жената може да изглежда по-тиха, по-оттеглена, дори похладна. Хората около нея може да тълкуват това като отдалечаване, като проблем, като нещо, което трябва да бъде поправено. Но вътрешно тя не се отдалечава от нищо. Тя се приближава към себе си, към онази версия на себе си, която винаги е съществувала, но която никога не е имала пространство да заговори. Юнг е описвал този процес като среща с вътрешното аз, момент, в който маската пада не пред другите, а пред самия теб. И тук възниква нещо, което малко хора разбират. Когато жената спре да търси одобрение, тя не става арогантна. Тя не става безчувствена. Тя не изгражда стена. Тя просто открива, че вътре в нея съществува един глас. Несилен, недраматичен, но абсолютно неподправен, който винаги е знаел какво тя стои. Юнг е казвал, че този глас е гласът на себеличността, на истинското ядро на човека, което не зависи от нищо външно. И когато жената чуе този глас за първи път, не интелектуално, а екзистенциално, тя вече не може да се върне назад. Този признак е толкова тих, че повечето хора го пропускат. Но ако ти, докато слушаш, усещаш нещо като далечен трепет, сякаш тези думи описват нещо, което вече се е случило или вече се случва вътре в теб, тогава вероятно ти вече си навлязла в тази фаза. Юнг е вярвал, че разпознаването е сам по себе си доказателство. Ако разпознаваш нещо вътре в себе си, това означава, че то вече е живо. И именно тук започва истинската промяна. Не когато жената реши да се промени, а когато осъзнае, че вече се е променила. Че старата версия на себе си вече не живее в тялото и че гласът, който преди е казвал «достатъчна ли съм», вече е заменен с друг, който просто казва «аз съм». Без обяснения, без доказателства, без одобрение отвън. Само вътрешна тишина, от която израства нещо ново. Вторият признак е може би най-объркващият и най-плашещият. Жената започва да изпитва тъга, която няма логично обяснение.
Не е свързана с конкретно събитие. Не е реакция на загуба или разочарование. Тя просто идва. Тиха, дълбока, почти свещена, и се настанява вътре в нея, сякаш винаги е била там, но едва сега е получила разрешение да бъде усетена. Юнг е описвал този вид тъга не като симптом на депресия, а като сигнал от несъзнаваното, че нещо вътре в психиката иска да бъде интегрирано. Нещо, което е било потиснато, отхвърлено или забравено, но което вече не може да бъде пренебрегнато. Тази тъга не приема утеха. Не се лекува с разсейване. Не изчезва, когато всичко в живота на жената обективно е наред. Тя стои там, упорита, неподвижна, тиха и чака. Юнг е казвал, че несъзнаваното комуникира на езика на емоциите, а не на логиката. И когато една емоция идва без видима причина, това не означава, че причина няма. Означава, че причината е толкова дълбока, толкова стара, толкова вплетена в тъканта на вътрешния свят, че съзнателният ум просто не може да я достигне с обичайните си инструменти. Жената, която изпитва тази тъга, може да се почувства дефектна, може да се запита какво не е наред с нея, може да потърси обяснение навън, в работата, във връзките, в здравето, в сезона, в хормоните. И може да намери временни обяснения, които за кратко успокояват. Но тъгата остава, защото тя не идва от обстоятелствата. Тя идва от дълбочините на психиката, от онези пластове, които Юнг е наричал колективното несъзнавано, от архетипните слоеве на женското, които носят в себе си хилядолетия мъдрост, болка, загуба и прераждане. Има нещо, което Юнг е разбирал за тази тъга, което повечето хора никога не научават. Тя не е враг. Тя е пратеник. Тя идва не за да те унищожи, а за да те отвори. За да те направи достатъчно уязвима, за да може нещо ново да влезе в живота ти. Юнг е казвал, че без тъгата душата не може да се задълбочи. Без слизане в тъмнината не може да има истинско събуждане. Жената, която изпитва тази необяснима тъга, не се разпада. Тя се подготвя за нещо, което все още не може да види, но което вече може да усети. Има момент, и ако го познаваш, ще разбереш, когато тъгата спира да бъде плашеща и се превръща в нещо друго. Не в радост, не в облегчение, а в тиха яснота. Сякаш самата болка е донесла със себе си послание, което не можеш да прочетеш с ума, но можеш да усетиш с тялото. Юнг е описвал този момент като началото на интеграцията, когато сянката престава да бъде чудовище и се превръща в огледало. Когато жената спира да бяга от тъгата и я погледне право, не с решимост, а с любопитство, тя за първи път вижда собствената си дълбочина. И тук се случва нещо, което е почти невъзможно да се обясни на някой, който не го е преживял. Жената открива, че тъгата носи в себе си мъдрост. Не мъдрост, която може да се формулира в изречение, а мъдрост, която живее в тялото, в дишането, в онзи тих момент между вдишване и издишване, когато всичко замлъква и остава само истината. Юнг е знаел, че именно в тези моменти на тишина несъзнаваното разговаря наясно. И жената, която слуша, не с ума, а с цялото си същество, чува неща, които никога не са били казани с думи. Тази тъга е вторият признак не защото е лоша, а защото е свещена. Тя е знак, че душата е готова за повече, че вътрешният свят на жената вече не се побира в рамките, в които е живяла, че нещо ново трябва да се роди, и както всяко раждане, и това е придружено с болка. Но тази болка е различна от всички останали. Тя е болката на растежа, болката на събуждането, болката на жена, която е на прага да стане повече от всичко, което е вярвала, че може да бъде. Ако всичко, което чуваш в този момент, има дълбок смисъл за теб, ако усещаш, че тези думи описват нещо, което живее вътре в теб,
но никога не си намирала начин да го назовеш. Тогава искам да знаеш, че това видео е само началото. Съществува нещо по-дълбоко. 30-дневно ръководство, създадено специално за жени, които носят вътрешни рани и искат да ги превърнат не просто в спомени, а в мъдрост, в сила и в ново разбиране за себе си. Това не е поредната книга с теории. Това е цифрово ръководство, достъпно веднага на телефона ти и в имейла ти, което те води ден след ден през процес на вътрешна трансформация, основан на ученията на Карл Юнг. Вътре в него има нещо, което все още не мога да ти разкрия напълно, но което много жени описват като момента, в който най-накрая са разбрали защо болката им е имала смисъл. Достъпът е в първия фиксиран коментар. И ако нещо вътре в теб ти казва да продължиш тази пътека, довери се на този глас. Той знае повече от теб. Третият признак е може би най-болезненият за разбиране отвън и най-необходимият за вътрешния процес. Жената започва да се отдалечава от хора, с които преди е била дълбоко свързана. Не защото е спряла да ги обича, не защото е ядосана или разочарована, а защото нещо вътре в нея се е преместило и старите връзки вече не резонират с новата вътрешна честота. Юнг е описвал този процес като естествена последица от индивидуацията. Когато човек започне да се приближава към своето истинско аз, определени връзки, които са били построени върху персоната, върху маската, просто загубват основата си. Тази жена не изгонва хората от живота си. Тя не създава драми и не изпраща дълги писма с обяснения. Тя просто забелязва, с тиха и почти болезнена яснота, че определени разговори вече изтощават вместо да хранят. Че определени присъствия вече усещат като шум в пространство, което се нуждае от тишина. Юнг е знаел, че индивидуацията е самотен процес. Не защото е наказание, а защото определени части от вътрешната работа могат да бъдат извършени само в самота. Тялото на жената знае това, дори когато умът и се съпротивлява. Хората около нея може да реагират с обида. Може да интерпретират отдалечаването като лична атака, като предателство, като знак за проблем. Но жената, която преминава през този процес, знае, на ниво, което е по-дълбоко от думите, че не се отдалечава от тях. Тя се приближава към себе си. И тези две движения понякога изглеждат еднакво отвън, но са коренно различни отвътре. Юнг е писал за това как себеличността, истинското ядро на човека, изисква определен вид пространство, за да се прояви. И ако това пространство е запълнено с връзки, които служат на персоната, а не на душата, то трябва да бъде освободено. Тук възниква въпрос, който е толкова интимен, колкото и болезнен. Колко от хората в живота ти те обичат заради това, което наистина си, и колко те обичат заради ролята, която играеш. Юнг е вярвал, че повечето човешки връзки са построени върху несъзнавани договори. Аз ще бъда тази версия на себе си, а ти ще бъдеш тази версия на себе си, и така двамата ще се чувстваме сигурни. Но когато една от страните започне да расте, договорът се разпада. И жената, която расте, трябва да направи избор, да остане в стария договор и да спре растежа си, или да продължи напред и да приеме загубата. Юнг е описвал анимата и анимуса като вътрешни фигури, които представляват скритите аспекти на психиката. В контекста на жената, анимусът, мъжкият аспект на нейната психика, започва да се пробужда по време на индивидуацията. Това пробуждане носи със себе си нов вид сила, не агресивна, не доминантна, а тиха и структурирана. Жената започва да разпознава кои връзки са автентични и кои са проекции. Кои хора наистина виждат нейното истинско лице и кои са влюбени в маската, която тя вече не може да носи. Отделянето не е край. Юнг никога не е описвал индивидуацията като процес на разрушение. Той е описвал като процес на пречистване. Жената не губи хората, които наистина принадлежат към живота й. Тя губи илюзиите за тях. И когато илюзиите паднат, това,
което остава, е или истинска връзка, или празно пространство. И двете са необходими. Истинската връзка дава корени. Празното пространство дава свобода. И жената, която е на прага на трансформация, се нуждае и от двете. Ако усещаш, че нещо от казаното описва твоя опит, ако си забелязала как тихо, без обяснение, определени хора в живота ти са загубили тежестта, която преди са имали, тогава знай, че това не е студенина. Не е егоизъм. Не е отказ от любов. Това е душата ти, която изисква пространство за нещо ново. Юнг би казал, че това е гласът на себеличността, който казва: вече не е достатъчно да живееш за другите. Време е да живееш от себе си. Четвъртият признак е толкова прост, колкото и дълбок. Жената започва да се привлича от тишината, не като бягство, не като изолация, а като вътрешна необходимост. Нещо вътре в нея жадува за пространство без думи, без стимули, без очаквания. Юнг е вярвал, че тишината е езикът на несъзнаваното, че когато светът отвън замлъкне, вътрешният свят започва да говори. И жената, която е на прага на трансформация, интуитивно търси тази тишина, не защото я разбира, а защото тялото й знае, че в нея се крие нещо важно. Тази привличане към тишината е различно от обичайната нужда от почивка. Не е умора, не е антисоциалност, не е бягство от отговорности. Това е дълбок, почти инстинктивен стремеж към вътрешно пространство, в което нещо може да се случи. Юнг е описвал как алхимиците са използвали термина нигредо, почерняването, за първата фаза на трансформацията. Това е фазата, в която всичко старо трябва да се разтвори, за да може нещо ново да се роди. И тишината е съдът, в който това разтваряне се случва. Жената не знае какво точно се случва вътре в нея, но знае, че шумът пречи. В света, в който живеем, свят на постоянен шум, постоянна стимулация, постоянно изискване за внимание, желанието за тишина е почти революционен акт. Жената, която го изпитва, може да се почувства странна. Може да се запита, защо вече не и кратко е интересно това, което преди я вълнуваше. Защо вечерите с приятели вече усещат като усилие? Защо социалните мрежи вече изглеждат като шум, а не като връзка? Юнг би разпознал това мигновено, не като проблем, а като знак за задълбочаване на психичния живот. Тишината, към която жената се насочва, не е празна. Тя е пълна, пълна с несъзнавано съдържание, което чака да бъде видяно. Юнг е описвал активното въображение като техника, при която човек влиза в тишината и позволява на образите от несъзнаваното да се проявят. Жената, която интуитивно търси тишина, прави нещо подобно. Тя създава пространство, в което скритите части на нейната психика могат да заговорят. Мечтите стават поярки. Спомените изплуват без причина. Образи, символи и усещания, които преди е пренебрегвала, сега настояват да бъдат забелязани. Юнг е знаел, че тишината е началото на слушането, не на света, а на собствената душа. И жената, която влиза в тази тишина доброволно, прави нещо, което повечето хора никога не посмяват. Тя спира да запълва вътрешната празнота с външни неща и вместо това гледа. Без страх, без бързане, без очакване за определен резултат. Просто гледа. И в самото гледане нещо се променя. Не драматично, не мигновено, а бавно и неотменимо, както реката променя камъните, не с удар, а с постоянство. Хората около нея може да се тревожат. Може да тълкуват тишината като депресия, като оттегляне, като знак за проблем. Но жената знае, на ниво, което е по-дълбоко от всяко обяснение, че тишината не е нейният враг. Тя е нейният съюзник. Тя е пространството, в което стара кожа пада и нова кожа се формира. Юнг е казвал,
че без тишина няма рефлексия, без рефлексия няма осъзнаване, а без осъзнаване няма истинска промяна. Четвъртият признак е покана, не към пасивност, а към дълбочина. Жената, която чува тази покана, не бяга от живота. Тя се подготвя за живот, който е поистински, по-дълбок и по-подхранван от вътрешна тишина, отколкото от външен шум. И ако ти, в този момент, усещаш тази покана, ако нещо в теб жадува за пространство, за тишина, за самота, която не е самотна, тогава знай, че четвъртият признак е жив в теб. Петият признак е дълбок до болка. Жената започва да поставя под въпрос не обстоятелствата на живота си, а самата себе си. Не, какво правя? Коя съм аз? Не, какво искам? Това, което искам, наистина ли е мое, или е нещо, което са ме научили да искам? Юнг е описвал този момент като среща с персоната в огледалото, когато жената внезапно осъзнае, че ролите, които играе, не са нейната идентичност. Че зад маската на майката, на съпругата, на служителката, на приятелката стои някой, когото тя все още не познава напълно. Това осъзнаване не идва като философска мисъл. То идва като усещане, тиха тревожност, която няма конкретен обект. Чувство, че нещо не съвпада. Че думите, които използва за себе си, вече не описват точно това, което Юнг е вярвал, че персоната, социалната маска, е необходима за функционирането в обществото, но когато човека обърка с истинското си аз, настъпва криза на идентичността. И тази криза не е разрушителна. Тя е необходима. Тя е моментът, в който жената има шанса да се роди наново, не като нов човек, а като себе си. Жената в тази фаза може да изпита странно усещане за разцепление, сякаш живее два живота едновременно. Единият е животът, който другите виждат, функционален, организиран, разбираем. Другият е вътрешният живот, хаотичен, объркан, пълен с въпроси, на които няма лесни отговори. Юнг е писал за това разцепление като за необходим етап от индивидуацията. Той е знаел, че преди да намериш истинското си аз, трябва да загубиш фалшивото. И загубата на фалшивото аз е болезнена, защото то е било дом, познат, удобен и сигурен. Но то не е било истински. Въпросите, които възникват в тази фаза, нямат бързи отговори. Ако не съм ролите, които играя, тогава коя съм? Ако желанията ми не са истински мои, тогава какво наистина искам? Ако всичко, което съм изградила, е било базирано на персона, тогава какво остава, когато маската падне? Тези въпроси не се решават с логика. Те се живеят. Юнг е вярвал, че отговорите на тези въпроси не идват от ума, а от дълбочините на несъзнаваното, чрез сънища, символи, синхронистичности и вътрешни образи. Жената, която преминава през тази криза на идентичността, може да се почувства изплашена. Може да иска да се върне назад, към познатото, към ролите, към маската. Но Юнг е предупреждавал, че когато несъзнаваното веднъж е разкрило нещо, връщането назад е невъзможно без огромна вътрешна цена. Жената може да се опита да заглуши въпросите с работа, социални ангажименти, с разсейване. Но въпросите ще се върнат. Те винаги се връщат. Защото идват от място, което е по-дълбоко от волята. Парадоксът на петия признак е, че загубата на идентичност е всъщност началото на нейното истинско откриване. Юнг е вярвал, че истинското аз, себеличността, не може да бъде намерено чрез добавяне. То се намира чрез премахване, чрез отнемане на всичко, което не е истинско, чрез огулване на душата до нейната най-чиста същност. И жената, която позволява на този процес да се случи, която не бяга от въпросите, а ги живее, е жена на прага на нещо огромно. Ако си стигнала до това място,
Ако усещаш, че ролите, които играеш, вече не те побират, тогава знай, че не се губиш. Ти се намираш. И пътят напред е тъмен. Да. И неясен. Да. Но Юнг е знаел, че именно в тъмнината се раждат най-истинските светлини. И жената, която има смелостта да остане в тъмнината, без да бяга към фалшива яснота, тя е жената, чийто живот е на прага да се промени завинаги. Шестият признак се проявява в най-интимното пространство на жената. В сънищата, и Юнг е вярвал, че сънищата не са случайни хаотични образи, произведени от уморен мозък. Те са послания от несъзнаваното, шифровани писма, написани на символен език, които съдържат информация, необходима за вътрешното развитие на човека. И когато жена е на прага на голяма вътрешна промяна, сънищата й стават поярки, по-интензивни и по-трудни за игнориране. Те настояват да бъдат видяни. Те настояват да бъдат помнени. Тези сънища често съдържат архетипни образи – вода, огън, подземни пространства, непознати фигури, огледала, лабиринти, раждане и смърт. Юнг е идентифицирал тези образи като универсални символи, които принадлежат не на личното несъзнавано, а на колективното, онзи дълбок пласт от психиката, който е общ за всички хора. Когато жената сънува тези образи, тя не сънува просто своя живот. Тя сънува архетипния процес на женската трансформация. Процес, който е толкова стар, колкото и самото човечество. Жената може да се събуди с усещане, което не може да обясни. Чувство, че сънят е бил по-реален от реалността. Че нещо важно се случило, но тя не може да го хване с думи. Юнг е описвал тези сънища като големи сънища. Сънища, които идват не от ежедневните тревоги на егото, а от дълбочините на психиката. Те са знаци, че несъзнаваното активно работи върху вътрешната трансформация на жената, дори когато тя спи. Дори когато не е наясно какво се случва. Определени фигури в сънищата заслужават специално внимание. Юнг е идентифицирал фигурата на мъдрата жена, архетипен образ, който се появява в сънищата на жени, преминаващи през индивидуация. Тази фигура може да приеме много форми – стара жена, непозната, дори животно, но присъствието й винаги носи усещане за дълбока мъдрост и тихо ръководство. Ако жената е сънувала подобна фигура, която знае повече, отколкото показва, която гледа с очи, пълни с нещо, което не може да се назове, тогава несъзнаваното активно и изпраща водач. Сънищата в тази фаза могат да бъдат и плашещи. Юнг е знаел, че сянката, онези части от личността, които сме потиснали или отхвърлили, се проявява силно в сънищата по време на трансформация. Жената може да сънува преследване, падане, затворени пространства или среща с тъмни фигури. Тези сънища не са кошмари в обичайния смисъл. Те са покани за среща с онова, което е било скрито. Юнг е казвал, че докато не направим несъзнаваното съзнавано, то ще управлява живота ни и ние ще го наричаме съдба. Жената, която обръща внимание на сънищата си в тази фаза, получава достъп до информация, която не е достъпна по никакъв друг начин. Тя започва да разбира символите, не интелектуално, а интуитивно. Водата означава емоционалния поток. Огънят означава трансформацията. Подземният свят означава слизането към скритото аз. Тя започва да чете собствената си психика като книга, написана на древен език, който нейното тяло разбира, дори когато умът не може да го преведе. Шестият признак е послание от дълбочините. Ако сънищата ти са станали поярки, по-натрапливи, по-трудни за забравяне, ако се събуждаш с усещане, че нещо важно ти е казано, но не можеш да го хванеш, тогава несъзнаваното ти работи. Юнг би казал, че душата ти те подготвя. Не за нещо лошо, не за нещо плашещо, а за нещо толкова голямо, че може да бъде предадено само на езика на символите,
защото думите са твърде малки, за да го поберат. Седмият признак е толкова физически, колкото е психичен. И именно това го прави толкова объркващ. Жената започва да усеща промени в тялото си, които нямат ясно медицинско обяснение. Необяснима умора, промени в съня, напрежение в определени части на тялото, гърлото, гърдите, стомаха, усещане за топлина или студ, което идва и си отива без логика. Юнг не е бил лекар на тялото, но е разбирал по-добре от повечето лекари, че тялото и психиката не са отделни системи. Те са едно цяло. И когато психиката се трансформира, тялото реагира. Юнг е говорил за психосоматичната връзка десетилетия, преди съвременната медицина да я приеме сериозно. Той е знаел, че потиснатите емоции не изчезват, те се настаняват в тялото. Страхът стяга гърлото, гневът се концентрира в челюстта, тъгата тежи в гърдите. И когато жената е в процес на вътрешна трансформация, тези потиснати емоции започват да се освобождават. Тялото реагира не защото е болно, а защото се пречиства. Защото старата болка, която е била складирана в мускулите, ставите и органите, най-накрая намира път навън. Жената може да потърси медицинска помощ. И е важно да го направи, за да изключи физически причини. Но ако лекарите не намерят нищо конкретно, това не означава, че нищо не се случва. Означава, че това, което се случва, е от друго естество. Юнг е описвал как несъзнаваното използва тялото като канал за комуникация, когато съзнателният ум отказва да слуша. Главоболията може да са знак за преработка на стари мисловни модели. Умората може да е знак, че психиката работи усилено на нива, които не са достъпни за съзнанието. Има нещо, което Юнг е наблюдавал специално при жени, преминаващи през индивидуация. Тялото им сякаш преминава през собствена алхимия. Те може да се чувстват почувствителни физически, към светлина, към шум, към храна, към докосване. Тази свръхчувствителност не е слабост. Тя е знак, че целият организъм, ум, тяло и душа е в процес на пренастройка. Системата се обновява. И като всяка обновяваща се система, тя е временно по-уязвима, по-реактивна и по-нуждаеща се от грижа. Тялото на жената в тази фаза носи информация, която умът все още не може да обработи. Напрежението в стомаха може да казва нещо за потиснат страх. Болката в гърба може да говори за товар, който е носен твърде дълго. Безсънието може да е знак, че несъзнаваното има послания, които не могат да чакат до сутринта. Юнг е насърчавал пациентите си да слушат тялото си с внимание, не за да го диагностицират, а за да го разберат. Тялото знае неща, които умът все още не е научил. И тук възниква нещо красиво. Когато жената започне да слуша тялото си, наистина да го слуша, не за да го контролира, а за да разбере какво казва, тя открива, че тялото е съюзник в трансформацията. Че физическите усещания не са пречки, а ориентири. Че всяко напрежение, всяка болка, всяка необяснима промяна е част от по-голям процес на вътрешно пренареждане. Юнг е описвал тялото като огледало на психиката. И когато жената се научи да чете това огледало, тя получава достъп до информация, която е по-стара и по-мъдра от всяко рационално мислене. Седмият признак е напомняне, че трансформацията не е абстрактен процес. Тя е жива. Тя е физическа. Тя се случва не само в мислите и емоциите, но и в тялото, в клетките, в дишането, в ритъма на сърцето. И жената, която приеме това, която спре да се бори с телесните промени и вместо това ги приеме като част от вътрешната алхимия, тя е жената, чието тяло вече се подготвя за живот, който все още не може да си представи. Осмият признак идва като изненада, дори за самата жена. Тя открива в себе си гняв, който не е като нищо, което е изпитвала преди. Не е реактивен гняв,
предизвикан от конкретно събитие. Не е раздразнение. Не е фрустрация. Това е дълбок, тих, почти свещен гняв. Гняв, който идва от най-скритите пластове на психиката и който казва: достатъчно. Достатъчно толерирах неща, които не бяха мои. Достатъчно живях в граници, които не съм поставила аз. Юнг е разбирал гнева по начин, който е коренно различен от повечето психологически подходи. Той не е виждал гнева като проблем, който трябва да бъде потушен или управляван. Той го е виждал като енергия, чиста, сурова психична енергия, която може да бъде както разрушителна, така и дълбоко трансформативна. Когато жената открие този тих гняв вътре в себе си, тя открива енергия, която е била потискана с години, може би с десетилетия. Енергия, която е била насочена навътре вместо навън. И когато тази енергия започне да се освобождава, тя може да бъде и плашеща, и освобождаваща едновременно. Този гняв често е свързан с осъзнаване на компромиси, които жената е правила несъзнавано. Компромиси с автентичността си. Компромиси с мечтите си. Компромиси с границите си. Моменти, в които е казала «да», когато цялото й същество е крещело «не». Юнг е описвал сянката като вместилище не само на тъмните аспекти на личността, но и на потиснатата жизнена сила. И гневът, който жената открива, е част от тази потисната жизнена сила. Енергия, която е била заключена в подземието на психиката и която сега настоява да излезе на светло. Жената може да се изплаши от този гняв. Може да се почувства виновна, че го изпитва. Обществото е учило жените, че гневът не е женствен, че е неприемлив, че трябва да бъде скрит и контролиран. Но Юнг е знаел нещо по-дълбоко, че потисканият гняв не изчезва. Той се превръща или в депресия, или в телесни симптоми, или в пасивна агресия, или в самоунищожение. И жената, която най-накрая позволява на гнев си да изплува, не за да го насочи към някого, а за да го чуе, прави нещо изключително смело. Този гняв не е срещу конкретен човек. Той е срещу цялата конструкция на фалшивия живот. Живот, построен върху персоната, върху очакванията на другите, върху ролите, които никога не са били избрани свободно. Юнг е описвал как гневът на сянката може да бъде преобразуван в сила за индивидуация. Когато жената чуе гнев си и го разбере, не го действа, а го разбира, тя получава достъп до огромен резервоар от енергия. Енергия, която може да бъде използвана не за разрушение, а за изграждане на нещо истинско. Има момент, и ако го познаваш, ще знаеш, когато гневът се превръща в яснота. Когато жената спира да се бои от него и го приема като съюзник. Когато разбере, че гневът ти кратко казва: ти заслужаваш повече. Ти заслужаваш истинско. Ти заслужаваш автентично. Юнг е казвал, че интегрирането на сянката е може би най-важната стъпка в индивидуацията. И гневът е вратата, не към разрушение, а към освобождение. Осмият признак е знак за пробуждане на потисната сила. Жената, която го изпитва, не е ядосана. Тя е жива. За първи път от дълго време тя усеща собствената си жизнена енергия. Неподправена, неподредена, некомпромисна. И тази енергия, ако бъде чута и интегрирана, ще стане горивото за трансформацията, която предстои. Деветият признак е може би най-красивият и най-парадоксалният. Жената започва да вижда нещо, което преди е било невъзможно. Смисъл в собствените си рани. Не интелектуален смисъл. Не рационализация. Не. Всичко се случва с причина като празна фраза. А дълбоко, телесно, почти мистично разбиране, че болката, която е преживяла, не е била безсмислена. Че тя е била суровината, от която нещо ново може да бъде създадено. Юнг е описвал този момент като алхимичната трансформация,
превръщането на оловото в злато. Не в метафоричен смисъл. В буквален психологически смисъл. Превръщането на страданието в мъдрост. Юнг е вярвал, че раните на душата не са случайности. Те са точки на влизане, места, през които несъзнаваното може да достигне съзнанието. Всяка рана е врата. Всяко страдание е покана. Не защото болката е добра, а защото в самата болка се съдържа информация за това, кои сме, какво е било потиснато и какво трябва да бъде интегрирано. Жената, която започва да вижда смисъл в раните си, не прощава на болката. Тя я трансформира. Тя взема суровия материал на страданието и го превръща в нещо, което има дълбочина, красота и сила. Този процес не е линеен. Жената не се събужда една сутрин с пълно разбиране на всички свои рани. Разбирането идва на парчета, като фрагменти от сън, който бавно се събира в картина. Юнг е описвал как символите на трансформацията се проявяват постепенно. Първо като намеци, после като прозрения, после като дълбоко знание, което вече не може да бъде оспорено. Жената започва да вижда как определени болезнени преживявания са подготвили за определени вътрешни открития. Как загубите са освободили пространство за нещо ново. Как предателствата са научили на нещо за автентичността, което никой друг опит не би могъл да и кратко даде. Има нещо, което Юнг е описвал с термина «раненият лечител». Идеята, че именно раненият човек притежава най-дълбоката способност за лечение. Не въпреки раните си, а чрез тях. Жената, която е стигнала до 9-тия признак, не е просто жертва на обстоятелствата. Тя е алхимик. Тя взема болката, суровата, неподправена, непреработена болка и бавно, с търпение и вътрешна смелост, а превръща в мъдрост. Не мъдрост от книги, мъдрост от живяно страдание. Юнг е знаел, че този вид мъдрост е рядък. Не защото малко хора страдат, всички страдат, а защото малко хора имат смелостта да не бягат от страданието, а да го погледнат и да попитат: какво ми казваш? Какво трябва да разбера? Жената, която задава този въпрос, не търси утешение. Тя търси истина. И истината, която намира, е поценна от всяко утешение, което светът може да предложи. И тук се случва нещо, което Юнг е наблюдавал многократно в клиничната си практика. Жената, която е интегрирала раните си, която е намерила смисъл в тях, започва да излъчва нещо различно. Не перфектност, не щастие, а дълбочина. Хората около нея го усещат, дори ако не могат да го назоват. Тя е жена, която е минала през огъня и не е изгоряла. Тя е жена, която е слязла в тъмнината и се е върнала с нещо ценно. Юнг би казал, че тя е жена, която е завършила кръга, от рана до мъдрост, от болка до сила, от тъмнина до светлина, която носи в себе си спомена за тъмнината. 9-тият признак не е край. Той е повратна точка. Моментът, в който жената спира да бъде жертва на живота си и се превръща в него в автор. Не защото контролира всичко, а защото разбира нещо, което Юнг е знаел от самото начало, че смисълът не се дава. Той се създава. И жената, която може да създаде смисъл от собствената си болка, е жена, чийто живот вече е започнал да се променя. 10-тият и последен признак е може би най-мистериозният. Жената усеща, не знае, не мисли, не планира, а усеща, че нещо ново се ражда вътре в нея. Не може да го назове, не може да го опише, не може да го покаже на никого. Но то е там, живо, пулсиращо, реално. Юнг е описвал този момент като появата на себеличността, архетипът на целостта, който се проявява, когато индивидуацията достигне определен праг. Не е перфектност, не е просветление. Това е тихо, дълбоко чувство,
че за първи път в живота си тя е на път да стане цялостна. Това усещане е различно от надежда. Надеждата е ориентирана към бъдещето и носи в себе си тревожност. Това, което жената изпитва, е по-дълбоко. То е настояще. Нещо, което вече е тук, въпреки че все още не е напълно видимо. Юнг е използвал аналогията с бременността. Вътрешната трансформация расте в тъмнината на психиката, невидима, но неотменима. Жената не може да ускори този процес. Не може да го контролира. Може само да му позволи да се случи. И самото позволяване е акт на огромна вътрешна сила. Светът отвън може да изглежда непроменен. Обстоятелствата може да са същите. Проблемите може да стоят на същото място. Но нещо вътре в жената се е преместило. Нещо фундаментално. Нещо необратимо. Юнг е описвал това като промяната на вътрешния център. Когато егото, малкото аз, започне да отстъпва място на себеличността, голямото аз, целият вътрешен пейзаж се преподрежда. Не е, че проблемите изчезват, а че жената вече не е същия човек, който ги е изпитвал. И тази промяна на перспективата променя всичко. Жената в тази фаза може да усети странно спокойствие. Не защото всичко е наред, а защото нещо вътре в нея е намерило основа. Юнг е описвал себеличността като център на психиката. Не егото, което е центърът на съзнанието, а по-дълбок център, който обхваща и съзнателното, и несъзнаваното. Когато жената усети този център, дори за миг, тя получава усещане за стабилност, което не зависи от нищо външно. Това е стабилност, която идва отвътре. И тя е неразрушима. Юнг е знаел, че трансформацията никога не е завършена. Индивидуацията не е дестинация. Тя е процес. Безкраен, спираловиден процес на задълбочаване, разширяване и интегриране. Но 10-тият признак е момент на повратна точка. Момент, в който жената усеща, че нещо коренно се е променило и че връщане назад вече е невъзможно. Не защото пътят назад е блокиран, а защото тя вече не е човекът, който би поискал да се върне. В алхимичната традиция, която Юнг е изучавал толкова задълбочено, този момент се нарича рубедо, покервеняването, финалната фаза на трансформацията, когато новото злато се проявява. Не е блестящо, не е перфектно, но е истинско. Жената, която стига до тази фаза, не е жена, която е избягала от болката. Тя е жена, която е минала през нея и е излязла преобразена. Не по-добра, не по-силна в обичайния смисъл, а по-целостна, по-истинска, по-своя. И ако ти, в този момент, усещаш нещо тихо, нещо, което не можеш да назовеш, но което е реално, тогава 10-тият признак е жив в теб. Юнг никога не е вярвал, че трансформацията е резервирана за избраните. Той е вярвал, че тя е вродена, част от самата архитектура на човешката психика. Но е знаел също, че само жената, която има смелостта да слуша вътрешния си глас, дори когато е тих, дори когато е плашещ, дори когато казва нещо, което тя все още не разбира, е жената, чийто живот наистина ще се промени. Това, което чу в последните минути, не е информация, не е съвет, не е поредният списък, който ще забравиш до утре. Това е огледало, поставено пред вътрешния ти свят, в което може би за първи път видя отражение на нещо, което винаги е било там. 7-те признака, за които говори Юнг, не са неща, които трябва да търсиш. Те са неща, които те намират. Те вече живеят вътре в теб. В тишината, която търсиш, в тъгата, която не можеш да обясниш, в сънищата, които не те оставят, в гнева, който те плаши, в раните, в които за първи път виждаш смисъл. Тези признаци не са проблеми. Те са покани от собствената ти душа, която казва: готова съм.
Готова съм за повече. Готова съм да стана цялостна. Вунг е прекарал цял живот, изучавайки вътрешния свят на хората, не за да им каже какво да правят, а за да им покаже какво вече са. И може би най-дълбокото му прозрение е било, че трансформацията не е нещо, което правиш. Тя е нещо, което ти позволяваш. Тя е акт на доверие. Доверие към собствената си дълбочина, към собствената си болка, към собствения си глас, който е по-тих от всички други гласове, но поистински от всеки от тях. Ако нещо от казаното днес те е докуснало, не интелектуално, а вътрешно, на онова ниво, където думите спират и остава само усещането, тогава помни, че това не е случайност. Вунг е казвал, че когато нещо ни привлича с такава тиха сила, то е защото несъзнаваното вече ни е подготвило за него. И ти си тук, слушаш тези думи, точно защото вътре в теб вече се случва нещо. Нещо, което чака да бъде видяно, чуто и прието. И ако усещаш, че тази пътека не свършва тук, ако вътре в теб има глас, който казва, че искаш да продължиш, тогава знай, че съществува 30-дневно ръководство, създадено по ученията на Карл Юнг, което е именно тази следваща стъпка. Не е книга, която ще прочетеш и ще забравиш. Това е преживяване, 30-дневен процес на вътрешна трансформация, в който болката се превръща в мъдрост, раните се превръщат в сила и жената, която винаги си била, най-накрая получава пространство да се прояви. Достъпът е в първия фиксиран коментар. Едно натискане. И ако нещо вътре в теб казва «Да», довери се на този глас. Той знае повече. И ако това видео е докуснало нещо истинско вътре в теб, натисни «Харесвам». Не заради алгоритъма, а защото понякога натискането на един бутон е малък акт на вътрешно признание. Признание, че тези думи са те намерили точно в правилния момент. Остави коментар с нещо, което си усетила, докато слушаше, не перфектни думи, а истински. Сподели това видео с жена, за която знаеш, че тези думи биха означавали нещо. И се абонирай, защото тази пътека продължава. Защото вътрешната трансформация не е едно видео. Тя е процес. И ние сме тук, за да вървим по него заедно. Вунг е казвал нещо, което може би е най-точното описание на жената, която стои на прага на промяната. Привилегията на живота е да станеш този, който наистина си. И ти, точно в този момент, си поблизо до тази привилегия, отколкото си мислиш.